Здравейте отново в Ethical World TV. Заедно сме тук с Алекс Стоичков и аз, Александра Кантарели. И в днескашното предаване ще обсъждаме една от нашите най-любими теми, а именно социалното предприемачество. Нещо, за което не се говори достатъчно в обществото, а е изключително важно да се знае и може да бъде много полезно за всеки един предприемач. Здравей, Алекс! Благодаря ти, че си тук. Нека да започнем направо да навлезем в дълбочина на темата, да я направим по достъпен начин, така че всеки да може да разбере. Ти си много по-запознат от мен, така че моля те, разкажи ми какво е социалното предприемачество и как се срещна ти с него. Така, за социалното предприемачество няма толкова да говоря като точна наука или нещо от сорта. Ще го разкажа с примери, с това, което аз съм преживял до момента. Мисля, че най-лесно и ще се разбере от хората. Първо, аз се занимавам с онлайн панаири и търговски изложения, въобще генерално, организирам, създавам и така нататък. Това беше и причината да се докосна до социалното предприемачество преди 4 години. Преди 4 години се свърза с мен една организация, НФР и се казва тя, Национална федерация на работодателите на хора с увреждания. Това е по време на COVID. По време на COVID беше, всичко беше блокирано и аз тогава бях стартирал моя проект за онлайн панаири. И те имаха 20 годишни на въпросната организация и нямаше как да си я празнуват. Поради ясни причини. И тогава те се свързаха с мен и ми разказаха повече за каква е структурата, какво се случва. Ставаше дума за социални предприятия, в които работят хора с увреждания. Тези предприятия са от всякакъв тип, като започнете от примерно производство на текстил, примерно на дрехи, на енергия дори, въобще каквото се сетите, дори хартия и всякакъв тип предприятия. Дори имаше една фирма, която се занимаваше с фотоволтаици, монтаж и изработка. Различни индустрии. Всякакви индустрии. Просто няма лимит. IT сектора имаше, между другото, сега сещам, имаше рекламни агенции и така нататък. Буквално всякакъв тип предприятията бяха. И те ми разказаха целият този процес и тогава абсолютно спонтанно дойде идеята да направим онлайн панаир, който да се казва Работодатели с големи сърца. Това е страхотно и много ми харесва. Нали, естествено се случи, защото хората, които са собственици на такъв тип предприятия и фирми, те не могат просто така да правят бизнес. Те трябва да го усещат, трябва да го правят с душа. За да наемат хора с неравностойно положение, това трябва да си по-чувствителен, да гледаш на по-голямата картинка. И затова така го кръстихме и реализирахме такъв тип изложения, което мина доста добре. Имаха добри резултати, гледаемост, контакти и в последствие се случиха неща. И на мен лично много ме обогати, защото аз се запознах с всичките тези хора, с какво произвеждат, какво правят и така аз научих нещо ново буквално. И тогава ми беше първият досек, допир до социалното предприемачество и въобще до такъв тип фирми и организации. Въобще не знаех, че съществуват, въобще като организации имам предвид. Така, и тогава в последствие излезна още, защото аз тогава видях и плюсове и минуси в целия процес. Аз винаги анализирам какво се случва. И мина се някакво време, не много, и се свързаха от Европейския форум за социално предприемачество с мен. Той тогава 9-то издание трябваше да има. То е международно. Участваха участници, имаше от 5 континента, ако не се лъжа даже точно така, от 5 континента имаше участници. И тогава, като се свързаха с мен, те ми разказаха каква е концепцията. Трябваше да има онлайн панаир, да всичките участници, които участват като по държави, въобще и от българските предприятия, да ги направим в онлайн панаир, в дигитални палати и в същото време да имаме и част, която е на живо, форум. В Пловдив го проведохме в Пловдивския панаир. Там беше наета зала за 3 дни и с всякакви мерки за безопасност, защото беше COVID.
се проведе тази част, която имаше различни гости, които говореха, но нямахме тази част с гости да дойдат да посещат щандове и така нататък. Тази част бяхме направили цяло онлайн. И тогава имаше различни говорители, включваха се от различни държави, от Италия, имаше от Колумбия, от Южна Корея, от Щатите, от Камерун имаше участници. Въобще, други предприемачи, които са внедрили всъщност тези практики на социалното предприемачество в техни производства. Точно. Това е страхотно и ми идва един въпрос, който може би много предприемачи, на които им предстои, надяваме се да станат социални предприемачи, може би тя ги възпират да вземат такъв тип хора с увреждания, защото как точно функционира едно производство, в което има хора с някакъв вид затруднения? Това променя ли капацитета на производството, ефективността на отделните звена? Как се повлиява? Ами, нали аз мога да гледам, аз не съм създавал такова производство, все пак като страничен наблюдател съм и това, което са ми казвали и ви съм видял с очите си. Това, което аз разбрах, е, че хората, които са в такова положение, те не са за съжаление в никакъв случай, защото много често може да чуете как някой ги съжалява и така нататък. Тези хора не са за съжаление. Това са изключително достойни, смели, идейни хора. Те са много по-дейни и смели и така нататък. Имат по-силен характер от много от нас, защото те са в някаква сложна ситуация, която дали ще така са се родили, дали заради някаква злополука или нещо се е случило. Те въпреки всичко са продължили напред, което означава, че те имат много по-силен характер. И такива хора, когато ги назначиш на работа, и това, което аз видях в тези предприятия, че те вътре не са просто някаква фирма, те са действително семейство и всеки по някакъв начин се подкрепя, те са изключително отговорни в работния процес, което означава, че такъв човек, нали, естествено няма как да кажа на 100% за всички, но голяма част от тях са изключително отговорни и дейни в работата си. Това е добре да се знае. Т.е. това не са хора, които се възползват от обстоятелствата, начина по който са родени или начина по който, нали, имат някакви затруднения за извинение. Да. Те са си нормални хора, като всички нас и са напълно работоспособни. Просто може би трябва да се намери правилното място за тях в предприятието, така че да не възпират крайният капацитет. Точно така. Правилното място е точното. Това е чудесно. Добре. Да. И след това какво? Така, нали, това го видях като процес, в което означава, че буквално всяка една фирма може да назначи такъв тип човек, но разбира се и хората, които са в такъв тип положение, защото съм сигурен, че има и такива, които са се затворили в себе си, те не трябва да се затварят в себе си, мека са си вкъщи. Те не трябва да се затварят в себе си, а трябва да търсят начин, защото се почувстват много по-добре и много по-живи, защото това, което аз видях в тези предприятия, хората, които работят там, видях един изключителен дух, това е една любов, едно семейство, както за втори път, нали, повтарям се дори, в фирмата, между самите хора. И когато тези хора се чувстват така, те живеят. Те се чувстват значими. Няма нищо по-важно за един човек да се чувства значим. Това е всъщност екзистенциална нужда на всеки един от нас и може би хората затова изпадат в отчаяние, защото не чувстват смисъл и значимост от себе си. Да. Така че е много важно да подаваме ръка и на тези хора, които един вид по-трудно си намират работа. Как обаче може един човек, който иска да се превърне в социален предприемач, да открие такъв тип хора, които имат някакви усложнения и въпреки това имат желанието да работят и да си намерят работа? Значи, доколкото аз това, което разбрах, по бюрото по труда може да се намери. Това е единия начин. Но имаше една платформа, която участваше, си спомням. Мисля, че се казваше Работоспособни. В тази платформа се кандидатстваха, в смисъл се записваха хора, които са в неравностойно положение и в същото време имаше много фирми, които предлагаха работа. И буквално тя беше специализирана платформа, все още работи, разбира се. И дори аз се запознах с основателя на въпросната платформа. Да.
те търсеха непрекъснато още и още хора. Мека самия бизнес имаше търсене там, които участваха. Тъй, че просто трябва да има публичност, за да има повече хора да започват да се чувстват значими, да почват да правят различни дейности, да работят и в същото време бизнесът да стане по-отворен към хората, по-чувствителен към тях и да създаваме такива работни места. Чувствителен не толкова, колкото всъщност наистина да мисли за хората. Думата е тактичен, не е Да, тактичен. тактичен. Ти каза нещо, предприемач с големи сърца ли го нарече? Работодатели с големи сърца. Да, работодатели с големи сърца. Много ми харесва това, защото моето разбиране за бизнес е точно, че бизнесът не трябва да бъде пряко насочен към печалбата, той трябва да бъде насочен към това да дава на обществото и да създава. Приходите са нещо задължително за бизнеса, той трябва да може да се самоиздържа, разбира се, но по-важното нещо е да предоставя нещо положително на обществото и да бъде в полза. Да, със сигурност може да се съчетават двете неща, с това е 100% сигурно. Разбира се, една фирма трябва да печели все повече и повече. И да се разраства. Особено когато фирмата е качествена, говоря като има добри практики, добра среда е създал за персонала, прави добри неща за клиентите, дава качествени продукти, услуга, изгражда каузи и така нататък, помага. Такива компании естествено, че трябва да изкарват все повече пари, защото те ще бъдат все по-активни и все повече, по-голям процент ще увеличават от това, което правят. Точно така. И да кажем, не че крайният клиент, не че всъщност фирмата трябва да бъде социално отговорна, един вид, не знам дали го има това в социалното предприемачество, в етиката се казва greenwashing, когато използваш каузата само за да си правиш имидж и да намираш клиенти по изкуствен начин, да се правиш на добър. Това е популярно. Да, не че това трябва да е презумпцията на фирмите, за да бъдат социално отговорни, но все пак имайте предвид, че ако за мен като краен клиент има две фирми конкурентни, от които мога да купя и те ми дават еднакви условия, но едната от тях е в полза на обществото, прави добро и е социално отговорна, разбира се, аз бих избрала нея. Така че това със сигурност помага и на бизнеса, защото хората като крайни потребители също искат да подкрепят качествени компании, които допринасят. Да, и аз съм на това мнение със сигурност. Благодаря ти много, Алекс. Както винаги, дискусиите с теб са много интересни и много неща уча, така че имаме още много какво да си говорим. И аз ти благодаря. Ще продължим в следващото предаване. До скоро. До скоро.